отново съм аз Цвети, с, както може би сте разбрали заглавието на това клипче, то ще бъде на тема Back to School, School Haul. Да, следващото съм почти сигурна, че ще бъде за DIY School Surprise. И да, също така мислях напълно да правя влог и бях започнала влога, но си загубих телефона в едната турбичка и просто не можах да го направя. Цял ден го търсих и сипах турбата с тетрадките и го намерих. И да, нека да започваме с видеото. Така, първо е първата ми джамбо турбичка. Така, тя е пълна с леки неща. С другата е с тетрадка. Така, първото, което си взех са ето тези. Не знам как се казват. Само знам, че са много яки и ще ги използвам за видеото DIY School Surprise. Както казах, не знам как се казват, но са много меки, стават декорация на всичко. И да, тяхната цена. Не знам, защо нещата в джамбо няма етикет цена. Има там поставени с цената, но не мога да ви казвам цената, но бяха някъде около 2 лева. Имаше един комплект с повече неща, с такива още неща и очи да си направите гугли. И да, така, следващото нещо е ето този несесер за училище с тези отделения, две такива по-малки. И ето това средното е най-голямо. И вътре има ето това, което не съм изпарила, защото го ползвам за DIY видеото. И ето това, което е, нали, най-голямото отделение. Този несесер върши, според мен ще ми свърши страхотна работа за моливи, химикали и да. Чакайте малко по-надолу да дръпна, защото сам мене гледате не нещата. И да, колебаех се дали да не взема несесер обувка, един несесер, който беше във формата на обувка. Но просто реших този. Така, нека продължаваме. Също така някои от неща се махнала опаковката, но сега се върнахме от Пловдив и бързах да заснема това видео. Така, следващото нещо, което излезе най-изгодно, са ето такива 30 етикета за 50 стотинки. Да. Да, те са с по 3 етикета на лист, 10 листа са вътре, общо 30 стикера. За тетрадките, разбира се. Така, след това тук има опаковки. Ето това са едни чехли, които всъщност няма да се купи, но просто бях в турбичката и не ги избавих. Но може би аз ще ги ползвам. Въпреки че аз сега ще имам чехли, които са страхотни. Така, тези чехли, не знам какво мога да кажа за чехли, така че продължавам. Следващото нещо, което специално си бях набелязала, са ето тези цветни чекса. Те са 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 цвята. Да. И една моя приятелка ги има. И те са леко прозрачни и трябва няколко пъти да наслоиш, за да стане плътен цвят, но това на мен не ми пречи. И наистина не ми харесват. Ето как изглеждат. Струваха около 2 лева. Така, след това ето това. Това е мини стативче, което аз наистина от много време си бях харесала, но най-накрая се реших да го купя. Да, знам, че е за апарат. Аз понякога снимам и с апарата, понякога с телефона, понякога с другия телефон и понякога с телефона на майка си. В момента снимам с телефона на майка си. И да, знам, че тук не може да слага телефон, но аз ще откача главата на селфи стика и ще я сложа ето тук. И да, става.
Да, аз първо си мисля, че е само толкова голям, но се оказа, че и се разтяга и става толкова висок. Аз веднъж една бях в OLX от някаква фирма. Си бях поръчала един статив, който трябваше да е някъде толкова висок от земята до там. Но отиде ето такъв статив. Даже е много по-грозен, не е удобен, тъп. За 14 лева, аз в Джумбо този го взех за 2 лева. Каква разлика? И се разтяга. Ето как изглежда. Така, следващото нещо са севоли неонови кламери. На мен много не ми приличат на неонови, но както и да е. Имат 3 размера, малки, които са 25 мм, нормални 50 мм, моите, и големи 1 см. Аз грабнах първите, които видях, и в случай бяха нормалните 50 мм. Той си пише, че са нормални. Ако фокусира. Ето тук. Да, сигурно сте видяли. Да, аз отдавна ги търся, но се оказа, че са преподредили в Джумбо. Или поне аз не съм видяла преди. И да, намерих ги близо до тиксата. И това приятелче, и тези. Да. Да, след това извадих опаковката на такива. Са моливите ми на Биг. Аз търсих на Faber-Castell, само че имаше само на Faber-Castell имаше само пастели, но не и моливи. И реших да взема тези на Биг, 24 цвята. Аз съм доволна от техните моливи. Тези в Джумбо струваха... Колко струваха? Чакайте. Струваха около 3 лева. И да, това е страхотно. В Джумбо наистина неща са доста ефтини. Така, нататък. Това също, което последния път, като ходихме на Пловдив в Джумбо, преди този път го бях видяла, но ние бързахме да си тръгнем и не можах да го взема. Именно поставката за червила. Забира 9 червила и каквото искате можете да сложите вътре. Да, на мен лично много ми харесва и страхотно ще ми стои на тоалетката. Страхотно органайзерче и наистина върши страхотна работа. Постоянно повтарям страхотно. Защото наистина много се радвам, че го намерих. Аз Джумбо не съм запозната много, защото... Извинете, Сара направи бела. Защото много давно не бях ходила, но това лято доста често да отбивах през Джумбо и вече съм доста ориентирана. Така, след това е ето тази малка тетрадка, която е с прозрачна корица, както виждате. И на мен много ми харесва. Почти всичките ми тетрадки без на 2 са ето такива с едноцветна корица, за да мога да ги включа в DIY видеото. Да, след това една наистина много готина тетрадка. Ето тази, която изглежда като 3D, цялата е в кристалчета, но всъщност не е. Това е само от корицата. И наистина страхотна е. Тази беше най-скъпата ми тетрадка. Около 2 лева. О, има цветен лист. Цветен лист. Има и цветен лист. Страхотно. Ето как изглежда и е с спирал, който на мен наистина много ми харесва. Последното нещо, извинете, че съм отразна, от тази първичка мисля, е ето това. Това е тефтерче или дневник, както искате го наричате, с такава ленчичка, където да се отбелязва.
Ще го ползвам за идеи за нови видеа, как да заснемам видеа, с кой телефон или камера да заснемам видеа, в кой ден и така. Изобщо за канала. И на него пише, прочетете си. Сигурно го прочетохте. И да, това беше всичко от тази турбичка. Останаха само упаковки. Така, идва реч на следващата турбичка. О, много тежка. Така, в нея, първото, което вадя, е този комплект с линии, не са отогъващите. Триъгълници, транспортири, изправена линия и те също ще ги има в DIY видеото. Аз чудех се дали да си взема огъващи, но просто не са много удобни. И реших те. Имаше ги розови, но моля ви, розови. Така, следващото нещо е ето този скицник за рисуване. Съответно с бели листове. Най-обикновен скицник. Аз първо не исках да взимаме, защото всички бяха с някакви барбита, София първа и така. Но мама намери този и ми го взе. Така, сега идва ред на тетрадките. Първата. След това има един топ с листове за рисуване. С 70, мисля, че са. 200 листа. Каква е разлика? А4. Ето. Следващата тетрадка отново изчистена. И с такива редове. Такива. Следващата тетрадка е малко по-шарена. Следващата отново. Тази е с спирала и отново е малко по-шарена и има розов лист. Страхотно! Много обичам тетрадките, които имат цветни листове. Следващата вече изобщо не е изчистена, но не е лоша и такава. Следващата е лилава. Тази е синя, от вида с прозрачните, а тази розова, от вида с прозрачните. Следващата е много мека и е розова от по-шарения вид. А от тази много ми хареса. Тя вече си е направена. Страхотна е, много ми хареса. И последната тетрадка е изчистено червена. Това беше във втората джамбо турбичка. Сега да преминем към тази от DM. Така, първото нещо, което извадих е мокро. Май тече. Шампуан против пърхот за мъже и жени, който мириш много хубаво. Този мама го купи. Аз не съм участвала в избора, за това че не мириш хубаво. Ето как изглежда. Ползвали сме и преди. Аз лично съм доволна от шампуаните на Бале, най-много от маските ми за коса. Този не съм го пробвала. А сега си имам шампуан. Ви я ползвам, от който съм изключително доволна. Мама също така е взела и един балсам. Нека да видим той как мирише. Ох, че е разтечен. Но този не мирише много хубаво. Да, изглежда тези неща аз няма да ги ползвам. Ще си ползвам моите. Но да, купихме го ден и затова трябваше да го покажа. Така. Друго ден намерих тези бомбони. Аз имам такива.
Само че моите са, мисля, че по-стара опаковка. Абсолютно същите, но ми е останал един и го пазя от около 2 месеца, защото страшно ми харесаха и като пътувам и ми се догади, си взимам един бон и веднага се оправя. Ето как изглеждат. Има и с друг вкус, освен на череша, има и с лимон, ябълка. Друго нещо, което съм си купила от Jumbo и не знам защо е тук, са ето тези цветни листчета, такива по-малки цветни листчета. Да, стрували са 1,49. Да. Така, тук има две неща. Понеже крем ми за ръце на Алверде свърши, от DM си купих още два. Единият е същия като предишния ми, така да го взема. Така, взех го. Ето това е стария, ето това е новия. Стария вече е наистина нищо не е останало. Останало още малко. Добре, почистих това, което изцедих от този крем. Ето както виждате, еднакви са. С еднакъв аромат, а другия е по-малък. Ето този, който е с алоe вера и хибискус, който не съм го помирисвала, просто понеже вече имах такъв, пак показах правилната опаковка и исках да пробвам другия, но тази каза, че няма да ми стигне за никъде. Показах му, че другата опаковка е по-голяма, само че вече съм го ползвала и той каза да взема и двата. И да, така, мисля, че успях да го отворя. Нека видя как мирише. Този мирише много хубаво. Аз ги търсих при нещата на Алверде в DM, защото има отделен щат за нещата на Алверде, но ги намерих в една кошница с малки кремчета на Алверде. И да, това са ми трите крема на Алверде. А този? Да, този е изхабения. И така, хора, това беше видеото от мен. Надявам се то да ви е харесало. Беше доста дълго. И да, дайте палец нагоре и се абонирайте за канала ми. Долу ще има линкове към всичките ми социални мрежи. И да, коментирайте, споделяйте и харесвайте видеята ми. Давайте ми идеи за други видеа след поредицата от Back to School в коментарите. И да, чао!